и момчета, какво става горе? Господин Ясу умира, майка му го нашляпа. Казва му как стоят нещата в семейството, да си знае място. Малкият риска. Просто ще ми играй. Бъчата да ма саботират тук. А, добре. Томка! Какво ще всичко да бъде? Ето! Добре, добре. Най-добре я спитам. Трябва поне момчета, аз сега ще взема айтъм, че не спомнят. Ще играят някакви бъгни, брат и мастер. Не са радват. Бъгните си, нали? Не мога. Мастери не съм играл 2002. 2002? Е тогава с Дота графлия. И какво става, дами и господа? Едно в едно. Той нашляпа сина си. Тя нашляпа сина си. И то оцелява на поеса. Съжалявам, професора ми беше CVHD. Ти не успя да го чупна. Крит! Да, чудесно. Остава, момчета, как на битосе. Да, убива е само критикал да правиш демидж, то си не трябва да... Така е, така е, момчета, така е. Къде да съм добър, знам. Хелло! Бори, брат. Така е, аз ви знам, че съм прекалено добър моето момче, ама те ме предизвика какво да направя. Не исках да въбия. Какво да направя аз, какво съм ти говен? Това, я учили с тях и го съм имам най-добър статус момчета, така че не знам.